да си кажа аз моето мнение в моят дългогодишен опит като продуцент, като човек, който е издал над 25 хип-хоп албума, списания и така нататък. В житейски си опит аз се срещнах с много препятствия, много MC-та. Едно MC, ако няма флоу, автоматично ти си едно слабо MC. Просто е безмислено да се занимава с това. А флоу се гради, както се учи таблицата за умножение, както формулите по математика и така нататък. Сядаш и почваш. Повтаряш 1 милион пъти, докато го запомниш. 1 милион пъти, докато го запомниш. Повтаряш. Грешка за 90% от българските MC-та. 90%. В това студио, в което се намирам в момента, аз съм се срещал в годините с доста MC. Тази грешка, основна грешка е на момента си чете текста. На момента си чете текста. Дори на момента така да се замисли какво точно е написал и в един момент го прочита и го изстрелва. Това нещо се усеща от обикновения слушател и е абсолютно недопустимо. Това е нещо, което трябва да се изтръгне от сцената, от българската рап сцена и българските MC-та просто трябва да си го избият от главата. Напишеш ли един текст, ти си длъжен да го научиш на Изус. Ти си длъжен да го научиш на Изус. И след това не е достатъчно да го научиш на Изус, а да вложиш чувство в този текст. Когато се караш, трябва да настръхна, трябва наистина да ме изплашиш, когато ми се скараш. Когато ми говориш някакви мили думи, аз просто трябва да го усета това нещо. Когато говориш за своята родина, да речем, или за твоята приятелка, или за най-добрия си приятел. Когато говориш за болка, трябва да изпиташ болката и трябва човека, който те слуша, ти трябва да му внушиш това нещо. Той трябва да те разбере. Като изпълнение, като чувство на хъсен флоу, да вложиш чувство в този текст. Колкото повече такива конкурси има, колкото повече този конкурс се развива в бъдеще, тези MC-та, които не са ориентирани, ще се ориентират в бъдеще какво точно трябва да правят. Именно за това правим това в момента, да им обясня как, защо, къде, колко, къде, как. Този конкурс го разглеждам именно като такава сцена, която има една единствена цел – да развива уменията на българските MC-та. Чух MC-та, които въобще не знаят за какво става въпрос, така и чух няколко много добри и перспективни изпълнения. Много добри. Тези, които не са толкова ориентирани, няма да говоря, няма да им обръщам внимание. Надявам се следващия път да подобрят своите умения, да демонстрират някакво по-добро качество. Какво за мен е флоу? За мен флоу е да използваш римите си и гласа си като музикален инструмент. И именно това за бъдеще ще развият уменията на MC-тата. Това беше от мене. Надявам се да се срещнем отново и само по хубави поводи. Аз бях DJ Станчо.